Страйк. Остани микрофона. За Видео Миро, най-добрия. Ставам сутрин рано. 5:30, 6 часа. За шефката Галя пали ме БМВ-то. Брат ми, заминаваме за София. Само да ги наглеждаме, да ги командваме. Оттам си спечелих парите, къщите, ресторантите от София. Но парата знай обича само смелия човек. И сърце, когато имаш, брат ми, имаш и късмет. Знай, парата обича само смелия човек. Ето я шефката Галя, най-добрата. Значи, това са автовозките, а Галя е шефката. Баш шефката, баш. Хайде, Яша. А другата е германка. Яшка. Жена ми е до мене всяка сутрин и всяка вечер. Брои ми парите и плаща на работниците. Железна жена, рядко човек има, но тя е железна, тя се е доказала. Тя е цеци, твоето сърце, твоята опора, твоето рамо. Тя ти е шефката, тя ти е банкирката. Брои парите, плаща шефката на всички. Имаме си всичко от Господа. Имаме си всичко. И пари, и коли, и ресторанти, и бизнеси. А сега ресторанта става двоен. Още колко квадрата? Внимание, освени микрофона, аз не се чувам, точно. Значи още колко квадрата? Ресторанта ще стане за 300 човека. 300 човека. 300 човека. Е ресторанта. За скоро време очаквайте всичките. Фреш ресторант, фреш. Шефа е кеш, шефа е в кеш. Кеш. За Видео Миро, най-добрия. Шефа е в кеш.